Думите, които описват любовта, не са прилагателни, а глаголи. Това, обяснява той, е съзнателно напомнене, че любовта никога не е пасивна или статична. Любовта е винаги действие, винаги движение. Кенет Уест, който разкрива пълното значение на всяка гръцка дума в своя разширен превод на Новия Завет, показва ясно, че любовта е активна. Ето неговия превод на 1 Коринтияни 13 глава 4 до 8 стихове. Любовта смирено и търпеливо понася лошо отношение от останалите. Любовта е милостива, нежна, благотворна. Като прониква и изпълва целия характер, разметва всичко, което иначе би било грубо и строго. Тя не завижда. Любовта не се хвали, нито се изтъква, не се гордее, не се надува, не се държи неприятно.